много трудни, стилни и атрактивни. Такива са композициите на ансамбълът ни по художествена гимнастика, с които грациите ни ще атакуват златните медали на Олимпийските игри в Токио и Европейското първенство във Варна тази година. Момичетата на Весела Димитрова представиха новата си композиция на обръчи и бухалки, която е по музика от балета «Спартак». Мисля, че Весела е успяла да извлече най-доброто възможно от момичетата. Много силно въздействие има това съчетание. Ние нямаме друг вариант, освен нашите съчетания да бъдат най-сложни и най-трудни. На официалното контролно композициите си представи и ансамбъл «Девойки», който утре пътува за Гран-при Москва, заедно с индивидуалните състезателки Боряна Калейн, Стиляна Николова, Ева Брезалиева и Валерия Ватова. Днес като първо контролно се вижда, че липсата на състезания оказват своето влияние. Точно това изкоментирахме с треньорите и на девойките и на жените, че всяка седмица трябва да правиме контролни състезания, защото те не трябва да излизат от ритъма на състезанието. Преди няколко дни европейската шампионка по гимнастика с ансамбъла на Украйна, Валерия Юзвяк, обяви, че е диагностицирана с рак на меките тъкани. От Украинската федерация се обърнаха с призив за финансова помощ за лечение на грацията. На молбата им вероятно ще откликне и Българската федерация по художествена гимнастика. Ами ще го обсъдим и може би ще изпратиме пари да подпомогнем. Първият старт за годината на ансамбълът ни жени ще бъде Световната купа в София в края на месец март. За Спорта ОНР, Моника Симеонова.